Здравейте, приятели! Преди всичко бих искал да ви благодаря за предоставената ми възможност, а именно да направя логото и веб страницата за Агенция за вълшебни преживявания. Благодаря ви за търпението и гласуваното доверие. За мен това е чест и удоволствие. Логото от моя гледна точка представлява криптиране на информация, емоция или състояние в графичен символ, целта на който е да достигне до максимален брой от хора и да предаде тази емоция, информация или състояние. При разработването на вашето лого и вашата веб страница използвах за емоционална информационна основа термина Going down to the rabbit hole, което означава въвличането на една личност в сюрреалистично състояние или ситуация, пряко кореспондиращи с дейността на вашата агенция. Логото е изградено на три основни части: типографска част, стрелка надолу с заешки, ушички, заек и самата заешка дупка. Заекът като едно динамично, бързо и игриво животно е символ на съзнанието и мисълта, които трудно овладяваме в нашето ежедневие, но определят представата ни за реалността, която ни заобикаля. Процесът на навлизане в заешката дупка е символ на навлизането в сюрреалистично състояние или ситуация, или изваждането ни от зоната ни на комфорт в нашето ежедневие и поставянето ни в една нова зона, неизвестна, провокираща много емоции и въпроси в нас. В процеса на изработване на логото се опитах да се го представя напред в бъдещето, назад в миналото, в различни ситуации, върху различни повърхности. Именно този процес изчисти крайната му форма и геометрия. За разработването на страницата използвах същата емоционална информационна основа Going down to the rabbit hole, само че този път приложих в структурата, именно комуникацията и интеракцията между вашите потребители и интерфейса на страницата. Той е максимално изчистен, като освобождава максимално място за фона, където се изнасят основните емоционални послания. Целта ми беше да направя емоционален сайт, а не толкова конвенционално информационен сайт. Изнасянето на не много, но достатъчно информация и правилните емоционални послания създават в вашите потребители въпроси, отговори на които могат да намерят само единствено в дейността на агенцията и при самите вас. Процесът на изработване на лого интернет страница за Агенция за вълшебни преживявания за мен беше истинско приключение и вълшебство. Много часове на работа, много разсъждения, много концентрация, много грешни опити и много правилни стъпки доведаха до крайния резултат, а именно до тази симбиоза между логото и веб страницата и посланието, което те носят. Лично на мен ми харесват, надявам се да се харесат на вас, на вашите приятели и вашите клиенти. Това е всичко от мен за сега. До скоро!